упражнение. Хвърляме краката на ширината на раменете и клякаме. Ето. Започваме с 10 клякания. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не трябва да си отделяте петичките от земята, трябва цялото стъпало да е долу на земята. Второто ви упражнение е ножичка. 10 крак напред с лява ръка, броиме общо 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Окей, почиваме малко, после правим jumping jacks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Окей? Минаваме на лицеви отбори. Да видя сега по-силните лица. С мен да ги направят така. Хайде. Аз ще ги направя до 5 така и 5 с коленете долу. 1, 2, 3, 4, 5. Пускаме и коленцата долу. Който иска, разбира се. 6, 7, хубаво додолу. 8, 9, 10. Браво. И сме готови с лицевите опори. Лягаме долу по корем. Започваме гръбни преси. Ръцете може да ги сложите на главичката, може и да се отстрани. По-скоро ги сложете. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Готови сме и за това упражнение малко почиваме и минаваме на нисък висок планк. Отваряме крачетата широко, докато държим горе високо и започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. И почивка. Сега минаваме на коремни преси. Стъпват крачетата. Правим половинки коремни преси. Готови ли сме? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Почиваме малко. Сега подобни, само че ръцете изпънати назад, после ги изпъваме напред. Хайде, готови? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Почиваме. Още веднъж коремни преси. Изпълваме краката напред. Ръцете ги изпълваме назад. Хубаво. Започваме 10. До пръсти. 1, 2, 3. Не бързайте. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Почиваме и започваме с катерач. Ако сте катерили някой връх в България, надявам всички знаете кой е най-високия връх на България и на Балканите, започваме с катерач. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И кратка почивка. Оттам минаваме на клек скок. Докосваме земята. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Окей? Къде сме? Познайте крачетата. Почивка. Започваме скачане на въже. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Почивка. Следва да направим едно бърпи. Сега, бърпито го правим последния начин.
Хоп, хоп. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Малко почивка. И последни две ще ги направим по 10 секунди. Няма да правим 10 повторения, а 10 секунди. Добре. На лакти заставаме планк. Докато държим корен, няма да го пускате така. Старт! 3, 2, 1. Добре. И последното, след което имаме 1 минута почивка, столче 10 секунди. Готови? Кракаме долу. Старт. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 минута почивка. Направихме до тук 15. Следва да ги повторим и сме готови с тренировката. Пускаме кръчетата, поемете дълбоко въздух. Дишаме. Застани на средата, Крис. Там и прави същите упражнения. Имате още 35 секунди и започваме да ги повтаряме. Всичките 15 от начало. Сваляме кръчета страни. Айде на едната страна. 15 секунди имаме и започваме с скаканията. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт! 10 скакани. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сега започваме с ножичката. 10 крака напред, лява ръка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Окей, минаваме на jumping jack. Чиста малко. 10 пъти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, минаваме на лицеви опори. Малко на постелката. Готови. Лицеви опори, може и на колене, както ви казах. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво. Добре, почивка. Гръбни преси. Слагаме по корем. Ръцете този път са страни. Не на главата, в страни. Готови? 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чивка. Нисък висок планк. Както казахме, докато е горе. Изпадате хубаво. Няма да го сваляте ниско долу. Готови? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Окей. Кратка почивка. Отиваме на коленните преси. Сядаме. Кръчетите долу. Няма да ги вдигат от земята. Ако има някой, който да ви помага и да държи краката отпред, е най-добре. Или сами да не ги вдигате, още по-добре. Слагаме ръцете зад главата. Половинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10. Чивка малко. Свиваме краката пак и изпънати ръце. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чивка и трети вид коремни прес. Краката изпънати, събираме ги един до друг и започваме с изпънати ръце отново да докосваме пръстите на краката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Краката да не се вдигат от земята. 9 и 10. Обръщаме се да катерим връх стола. Готови 10 пъти. 3, 2, 1, старт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чивка. Правим клек скок. Докосваме земята, кракаме, докосваме земята и скачаме горе. Готови? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чивка. Скачаме на мъженци. 10 пъти, готови? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Готови за пъти? 10 пъти. Готови? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Чивка. Последни две. Планк 10 секунди и столче 10 секунди. Готови ли сте? 3, 2, 1. Хайде, вдигаме. 10 секунди. 3, 2, 1. Хайде, горе на столче. Готови? 3, 2, 1. Долу. Нищо, давай още 10 секунди. Готово, браво.